Човек, ай ходим на дискотека, че ми писна сам вкъщи. Откачам. Биляно, ние сме на 16. Даже и охраната няма да ни пусне. Офаре, то пък ми писна, всички от училище влизат без проблем, ние не можем да влезем. Даже някакви осмокласнички, човек. Биляно, не знам, смисъл, те просто са по-нахакани. Аз като цяло много не съм за там. Хайде, ставай, тръгвам, направо не ме интересува. Отиваме някак си ще минем за 18 годишни, айде, тръгвай. Човек, не знам. Аз много не мога да лъжа. Айде. Значи, слушай, като да пита охраната на колко си, казваш на 18. Или в най-лошия случай, утре ставаш на 18. Ами ако не искат лична карта... забравили сме си я. Айде, и помни, на колко си? На 18. Добре. Деца, вие на къде сте тръгнали? Ами, на дискотека. И на колко сте? Само да попитам. На 16. Човек, буквално ще стане!